И здравейте YouTube, аз съм Paradise Life и в момента или Force HD, нали, аз всеки време се пише Paradise Life. Това ми е малкото АТЦ, иначе ми е голямо, аз съм го снимал. И сега това е нормал, аз съм с Катерина Мит в първата минута и 20 секунди. Това само да намеря на Скопие. Аркежет Хил. Виждам какво се е взела. Така. Аз тази ще убия само на Q. Обаче трябва да фарма. Фарма е най-важното нещо в играта. Без фарм няма игра. Ако имате малък фарм, защото сега аз примерно съм имал малък фарм и съм печелил, обаче това трябва да има някой нул, да те фидне и така. Иначе не става. Без фарм не може да. Ако играете с Катерина, нали, примерно, взимайте взимайте и една бутушка и 4 полшники, защото аз така играм обикновено. Това, аз почвам с 60 нещо билити от другия ми акаунт, обаче сега ми е баннал за една седмица, защото ми спря нета и сме репортнали всички. Взехме First Blood, обаче ни убиха. Тази скоро няма да свърши маната, защото има такова... не знам да скажа това. Ма не си е взела полшники за мана. Добре, искам да ганкна някъде, за да взема някакъв кил. Ние имаме 3 АДЦ-та, което е абсурдно винаги. Ама с такива нулове ще снимам игри след 2-3 дена от другото ми АДЦ. Тогава ще имам банното. Колко фари има? 11, аз съм 21. Мали и толкова пантра ме оплаши. Толкова демидж ми взема. Така, само някой да ни е гънкне, че направо. О, Fiddlesticks ми е най-големия кънтър. Ако той дойде, направо умирам. Тя не му фарми от търата. Добре, дигам 6 лева и ганквам някъде. На бота ще ган.
Не гледах, че имам само 10 ability, защото съм 11 левел. Още нямам даже за флаш. Сега ако ми скочи с тигъра. Ела. Вече почвам да я удям. Да, хел така. Хел сигурно по 40 кръв. Чудо се къде да ганкна. Къде ли да ганкна? Първо ще се опитам да я убия и ще ганкна някъде. Ето. Ще ганкна топ. Да. Няма още 6 лева, не са проблем за мен. Давай, скачате. Да, скачам. И далеко като не скача, така ще бъде. Сега 20 секунди от. Аравела. Тук. Не, тук си още. Защото виждам голоти накъде. Но ни далето изумя още точно. 2 пъти има да ме цепна скопното. Супер. Така, стой още така на търет да видиш колко гангла ще получават другите. Фидъстих се обаче малко ще ми бъде проблем, защото аз като си пусна лута. Аро! Мале! Лък! Не! Аре, стига да. Да, и сега недалето ще дойде. Ще ме вземе. Не. Така... Нида, ела. Аз ще дойда. Много ми е интересно това, защо бяга така. Да, хилни се 100 пъти, оцелиме 100 пъти. Тя за какво е? Плаши игнат. Така, аз имам пошенка. Още мога да я убия. Мале, това беше гати гадното. Аре стига. Не успя да си пусна от. Тък му го пускам и... Бота няма да ганквам, защото ги виждам какво правят. Правят се на луди. Имам предвид. Ето, сега, unstoppable. Аз не знам как ми успя да си пусна луд. И да, трябваше. Аз не предвидих, че тя ще ми пусне атака. Ако не ми беше пусна атака, умираш. Сега даже нямам умоби.
Ама тя, ако сега си вземе Rot of Ages, може би ще може да убива повече. О, Needed SS. Добре, хубаво го казах, ама кога го казах? Как ще биеш толкова демидж, бе? Сорака. Ти какво праш на това прави Сорака? Да, сега... Добре, че поне той го взе. Да не ми фигват лейна. Не обичам да ми фигват лейна. Това дали ще бъде дабл кил? Да. Оплюнка съм. Рекавам се. Една обувка си взема така. Бутнаха интернет. Сорак садна. О, не. Тимото се премести от бота на топа. О, ми супер, сега ще ги добиваме по-лесно. Аре, стига, бе! Какви са тия гъби? Така, стън, идва. Леле, това ултимейт ли беше? Мерси. Аре, сти... Мале... Мале 4 кръв. 4 хп. Само да не нацепна тая, че... Направо ще ми се стъжни. Нямам бариера, нямам Ignite. Не знам как ще убивам. Елао. Става ми, ако не се хелва, да убивам на Basic Attacks, защото иначе няма стане. Или пък да ганкам някъде и да се рекавам. Хел. Арва. Сега какво направи? Дойде да ми ганкне и излезе и нищо не направи. Леле. Такова. Фидала също е тук. Може да пусне ултимейт. Опа. Аре, сами трахи. Не. Шипна. Ела бе, Сорак. Аре, ела ми ти. Имам бариера. Не. Супер. Стига, бе. Найс ут направи това.
Дабъл кил, трипъл. О, няма трипъл. То винаги си измъква на по 5-6 кръв, такива. Много ги мразя, ако само те ми ти има. Супер, супер, супер. Са ще имам доста кил. Аре бе, уби. Мале. Много се удивявам на такива много. Ай са. То умира. Дабъл кил. Айде да бутаме. Чего е, котка? Джакском. Тук имам шанс за пентакил. Ако изобщо имам. Стигнаха ми квадрата. Аз рекалвам. Не. Help me. Help. О, спасих се. Така, сега взиме така. Обаче новото с Катерина. О, супер, имам още една квадрики. Новото, това Ultra Rapid Fire. Говоря, че е първоаприлска шега, ама аз не вярвам. Така, фидостих са, ако не ме стънне. О, пентакил. Пентакил! О, да! Най-накрая. Опа. Първото ми пента от това АЦЦ. Ще ви кеф да направя още една. Не, сега ще ме убият. Така. Спарта! Уху! Така... Обикновено аз имам сол, обаче може да с някой приятел от нашия клас. Примерно Командо Сови, там как беше още. GG. Виктори. Добре.